генерал. Здрасти. Абе, това Мишо бирата ми се обади сега пак. Да? В неговата фабрика влезнали мистичари ли са, полицаи ли са, събират телефони, правят там някаква акция. Значи, когато беше разговора при вас, и казахте да се срещна с него и да се разбера. Аз го извиках при мене и почнахме да разговаряме. Обади се господин Дянков и каза, аз карам влак, дойде при мене. И аз го изпратих и повече не са. Сега в момента ми се обадиха, че някакъв гражданин и работи пирената и има дежурен телефон, че ще изпратили мобилната група да види какво правят през нощта вътре в завода. И се оказва, че работи. Завода при отнет лиценз. Аз му бях различно и му казах, тази бира, която е налична, бутилира докато оправим нещата. Приемаме да го извика и аз не знам те какво са разбирали. Аз го виках Дянков и го прати при него да се разберат. Бях на министъра и му казвам, господин министър, имахме с премиера по този въпрос. Вие го извикахте, кажете ми какво сте се разбрали последно. Той ми вика, нищо не съм се разбирал с него. Как му да си извади тази бира, която е останала там и това е. И аз сега не знам какво да им кажа. По принцип, звъннах няма да аз заминавам утре за Македония, тъй като има 3 дена среща на световната. Им казах, когато са писали, няма да го завеждат и да искам да ми го докладат на мене. И да мога да разговарям с вас и да видим какво ще... Да ги прибира ги оттам, нали поехме ангажимент да не... Да, обаче работим в различни посоки. Аз правя едно, министъра... Не, аз го виках и му казах и точно това съм казал. Затова кой е пратил групата там? Ами, то е станало по обаждане... Добре, обади се, изведи ги оттам и като се видим, ще го говорим. Защото ако ги заведат, той няма види лиценз. Да, и това да се направи в момента. Аз това казах, материалите да бъдат на моето бюро и няма да се прави нищо, докато не се върнат да взема решение по въпроса. Добре, ако трябва обади му се, дай му кажи какво сме се разбрали, защото там поех ангажимент и аз не съм първанал. Като съм му обещал, че няма го закачам, няма го закачам. Разбрано, сега ще звъна на министъра и ще му кажа... Кажи му на министър. Значи, звъни му на министъра ти, кажи му какво съм казал и същото и на Мишо му се обади и му го кажи. Добре, разбрано. Айде.